Здравейте, потребители на VBOX 7! И познайте, това е 16 епизод на нашето оцеляване. И знаете, че пуснах много оцеляване с един приятел, но това е фитнес сервер. Манга, страйк. Ето. Знаете. Така, Торч. Нали епизод, нали купахме. Мисля да се връщам. И хора, дом да ви е харесал новата ни поредица. Да, наистина, дом да ви е харесал поредицата. С двойното оцеляване. Това е самостоятелна игра. 16 епизод. Това е 16 епизод. Вчера снимах на компютъра ми и лагваше пая в сервера. И в сервера скоро няма снимам, защото аз съм направил, направили сме още и втори и трети епизод. И я ще ги кача. Втория ще го кача сряда. Втория клип оцеляване, двойно оцеляване в сряда ще го кача. Защото сега съм си на града и играя на лаптоп. А когато съм си на село, играя с компютъра ми. Така, да видим какво ще правим. Значи, изкочихме тук. Видим какво имаме, какво нямаме, какво ще фърляме, какво няма фърляме. Значи, тук ще оставя колкъл, например това, например това, кажем, че това ще оставим, да кажем, лапи с путки. Беше интересно и то чудесно. Така, това при мен и айде да го изпеча. Арон, ти трябва да се печеш. Твоето време още е наближо. Този епизод, мисля, под гърб да взимам малко експита. Че знаете, първи епизод открихме диаманти и втори епизод открихме още такива, още само 2 диаманта. Трябва да открия още един. Меч. Трябва да приобим малко мангалчета. Лапис путка. Това много ми харесва. Лапис музули. Да видим хора. Вижте, от тук ли ще мога да ме спрят? Аз ще аз съм непобедим, аз съм най-силният на света. Не можете да ме биете. Ела ми скелет. Ти си, мама ти стара мирма. Creeper! Ali the creeper! Yay! Той е creeper. Тези ден боните. Те не се напълнят сърцата. И не ми се рискува сега живот. Тъй, че стоим тук и ще правим нещо интересно. Да заспим първо. Уау, тук мисля да го поправя. Така, за да спим малко. Това е 16 епизод, както знаете. Извинете. Пусне нещо. Се разбрах. Пък идва вакансия. И да, хора, ако искате да участвате в нашия сервер, пишете налично. Мале, бахме якото. Вижте. Тук един и тук. Топките ми! Не, топките са ми ударили. Лошо хора. Ударили са ми топките, мопките. Да, ще ги бие. Омага, нещо стана. Изчакайте. Само да видя нещо в скайп.
после ще говоря, сега правя клип, не мога. Но се занимавам с всеки. Да, ей тук си имам какъл. Сега той какъл ми трябва. Ще видите за какво ми трябва. Да взема за меч за всеки случай, да го държа в ръка. В случай някой ден и той да го бам лавим тук. Иначе сме на... Какво стана е? Какво правя? Иначе сме на... Чекай ви. 24 лева. Казвам, сега ще стане. И хора да ви кажа, аз мисля, май ще си купя Майнкрафт. Няма стане за 1.6. Но 1.6 е много тъпо. Гледах английски... Гледах някой играеш на Майнкрафт. Англичанин беше. И той играеше на 1.6 или 1.6 май, да. И на 1.6 хора да ви кажа, могат да ви атакуват. Познайте какви? Кокошките. Кокошките вече атакуват. Знам защо всеки направи толкова стъпо. Има някакси и сини кокошки. Но когато май убиеш синият, някога ти пуска диамант. Да, кокошките са ги направили такова. И зомбитата си ги направили много по-толкова трудни, че хората да се изядат от всякъде. Като килните едно зомби, то повиква помощ, като го ударите, като вземете демидж. Повиква помощ, нещо такова. Има и коне, нали знаете? За конете вече трябва да сте чували. Брони се слагат на тях. И клипът мисля след малко да го спирам, тъй като клипът трябва да го ветрам първо и след това да го кача. Това взима бая работа. Се разбрали? Това взима много работа. Няма да пусни малко пържоли. Пусни ме и пържоли. Видим колко ще пуснем с кирка. Дето... Не видим колко ще... Ще ударя. Пусна. 3. Седим с меч. Лава, момче. Момчето на батко. Да видим колко пуска. 3. 2. Значи, там господа, скирката пуска. Скирка, когато убивате животно, значи кирката пуска повече. Мечът пусна 2, кирката 3. Това е било по-яко, наистина. Тук клипът трябва да се конвертира, но ще го кача този клип. Сега е около 1 часа. Ще става 1. Значи тук имаме да запълня. Тук искам да запълня. Че грозно сме някакси. Грозно ми. Аз тук мисля да направя така. Така. Искам да направя ето така. Въста сега. Никой не може така да направи. Никой. Никой не може така да направи. Хоп са на лъста. Да не сложим нещо за сигурно. Никой. Мамо, татко, пак изядли залката. Ще го лапнеш и друг път, татко. Така. Перфект. Значи. Добре, тук и ще се спирам клипа. Покажи ми как ги слагам. Си пак ще се отварят честовете. Това е якото. Това е якото, което се отварят честовете. Добре, че гледахте този епизод. И да, очаквайте нови клипове. И 16 епизод точно сега приключи. Да стане и 10 юто. Стане 10.